Крушевския айвар, нали така? Да. С пиперки. Колко пиперки има тук? 20 кг. И това колко буркана са? Моля? Колко тегли са? Па зависи, ти видиме накрая. От прилика колко? 16. 16. Да. Така се приготвя най-вкусния айвар, което е македонски специалитет. А ето и домашните колбасита. И аз съм на гости на това мило семейство, което приготвя зимната. Нещо да кажете за телевизията, за канала на Крушево Тур. Много е вкусно. Много е вкусно. Ама е тежко. Много тежко. Тежко се работи и 4 сати се приготвува. 4 сати, да. Не е като пити, така ги приготвяхме. Да, да. Да, ще му кажеш на Кира тук да ти направи автоматично такова да се върти. Да. Като пералнята как върти. Како перална върти. Айде, това беше За кратко е готово. за кратко, да, от Крушево. Денят е 15 октомври, средата на октомври, месеца, в който се приготвят айварите и се приготвя ракията. Нали така? Да.